Проследяването на реализациите става по два начина, чрез AdWords и чрез Google анализ. В AdWords се настройва последния начин. Отиваме на инструменти, реализации. Избираме плюс реализация. Ще проследяваме реализации на нашия вебсайт. Избираме, задаваме име, покупка, например, готово. Избираме в момента без присвояване на стойност, готово. И запазваме и продължаваме. В следващата стъпка се появява един код, който трябва да копирате на вашата страница. Този код може да бъде препратен на вашия имейл. След като поставите кода на вашата страница, ще започнете да проследявате конкретната реализация.